Здравейте, дами и господа, аз съм Venom 961 и днес играем Mirror's Edge. И да. Ааа, шит! Ах, това се преби, моля те. Окей. Главният герой в играта е една женка, която... Как се минаваше? Аз не съм играл туториал. Ай, дайте, така се минаваше. Сега... С кой стича, сето ми ще стича. Окей. Да, която играта излезна през 2009, ако не ме лъжи паметта. И включва доста фриран в нея. Сега наскоро ще излиза втората част на играта. Всички са много развълнувани, всички много я очакваме, хората, които сме играли, нали. Разбира се, предните версии на играта, т.е. тази версия. Така че, да. Сега не спомням какво се правиш точно тук. Но ще се опитам да използвам пътя на логиката, за да се скача от някъде. Ще си скачиме. Ау, шит. Окей. Добре. Ау, шит. Тук това ще го спомням. Трябваше да се движиш и да си накланяш сасато и дъто правилно, че да... Аха, как се ходиш по стената, само си забравя? Как се ходиш по стената? А, да, е така беше. Да, доста фриран има в играта. Сега ще опитам да превъртя. Тя е доста кратка, разбира се, защото е... Шит. Майка. Играта не е релисната от кой да е, ами от Electronic Arts, които предполагам се усещате, че винаги бързат да публикуват игрите, независимо дали са завършени. Само ви да контролите, че не съм... Не ги знам писа. Така... Lock, Turn... Търн с Q-то се завива, значи с Етон. С Етон не се тича, значи. Явно съм се объркал нещо. Down Action, Left Shift, Left Control, Strafe, Actions, Interact, аха. Hint, Reaction Time, R, Interact, Attack, Weapon Zoom, Objectives, Hint, окей. Okay. Значи просто ще... Ще се засилим просто. Чакай. Ръби, трябва след това да тича, смисъл не виждам. Айде. Ева! Ох, добре. Горе-долу се получи. Горе-долу. Оооо, шит! Фани се! Йес, фана се, бе! Окей. Качваме се нагоре. Ух, надявам се Mirror's Edge 2 да бъде по-дълга от единичките, защото тази наистина е много кратка. Окей. Къде беше сега пътя въпрос обаче? Къде е пътя по дяволите? Сигурно не, но тук може да е натам обаче. Как се стига до там? Топа има бутлива тел на това, бе, дева. Опа, че аз се хилна нашата. Хилна се, окей. Айде прескача, бе! Умря. Сериозно ли? Окей, отново се скачваме. Сега на къде е пътя вече. Вижте, че може да стане точно на ръба на сградата, пристъпно. Коптер. Аре, отваря се вратичката. А, ето така беше, да. Окей. Ти има нагоре. Няма, тук трябва тук да вземем брата. Или? Къде излезнаме? Аха, да, бе, трябва да се качим горе, върно. Ааа, как се качва сега? Окей, с Q-то се обръщате на 180 градуса, ако чуете. Да. То голяма работа се е на някакви кувърче, човек. Кой крите в някаква игра, да си играе половин час.
try to get away from hostiles. Okay. Hey, drop the bag and put your hands where we can see them. Беги! Окей, бягам им. Оу, шит! Видяхте ме? Няма да му царите. Айде бе! Бих шибаната врата, от дяволите. Браво. Много е красива играта, като за 2009. Аз спомням, че като излезна първоначално, се събирахме в един приятел да цъкаме заедно. Много хора бяхме. Просто защото на моя компютър тогава не му тръгваше. И на другите от квартала не им тръгваше. И само на него му тръгваше. И цъкахме в тях, но се забавваше. Да. Ай, успях да им избягам. Да, доста яко е, защото е first person, има и free run в нея и това е интересното на играта. Може да взема... как взимаш пистолет? Може да взема пистолета? А, ето го. Не бе, искам да го взема. Макар че идеята в играта не е точно да имаш пистолет, де. Просто го мятаме. Опознах забавения кадан, без да искам да спускаш сърто ме. Ударих ли го то? Окей, взех пистолет. Имаше някаква стълба някъде, не знам къде. О, много е неудобно! Просто в тази игра не е направено за да използвате пистолети, повярвайте ми. Ще някаква стълба тук. Да, ето тук нещо беше. Къде беше тази стълба? Сигурност не е на тук, защото тук слезна. Само до там. Да, може би трябва да се скача ето там. Горе. На спирката. Окей. Айде. Добре, така ще стане. Йес! Ето стълбата вече, тук се спомням. И не спомням какво се правиш точно в тази игра. Ще скипнем тази част. Охо! Качих се на хеликоптера, yes! Сега докато зарежда чаптера ще паузирам. Ето ни, зареди. Просто 2009 година DICE, много напреднали в графиката. Като имате нали, напред, че тя тогава е релисната играта, не че тогава е разработвана, може би 2008-2007 са започнали разработката по нея. Не знам честно казвам, но... просто графиката е страхотна дори сега през 2013. Oh shit, ток. Тая песен бате, те удря ток. Може би трябва да се кача ето там. Ето тук ще прескоча отгоре. А, шит, бе! Пак ще правим. Окей. Добре, защо не можеш да скочи тази тъпата? Защо не можеш да скочиш като хората, бе? Момиченце мое. Хайде. Ей, бе! Не се успя. Окей. Това се усеща, че тук трябва да скочим яко! Оу! Точно на ръба. Не може да видим тази врата. Тук на къде беше пътя? Едва ли е на тук?
Или ако е на тука, как още ще се качиме? Не може да се качиме на тука. Няма... Аха, има стълба. Маркирали се я даже. Значи, ясно ми е за какво трябва да се използва тази стълба. Просто много време не съм играл играта, почти съм забрал, даже не си помня за какво ставаше въпрос. Окей. Okay. Не искам да хода по стената. Да, така, вероятно трябва да се качваме. Входа някъде другаде, ако не входа почти. Трябва да там да се скачим, обаче въпросът е как. Не може да се разбие вода. Да, врата не... Това дали е технически възможно? На само един начин да разберем. Йес! Шит. Окей. С ритник ще чака, обаче влезна с плесница. Окей. Тази врата не е направена да се отваря. Тази също не е направена да се отваря. И тази не е направена. DICE, както разбира се, в комбинация с EA. Не можете да очаквате да има нещо много допълнително към играта, освен ако играта им не се нарича Mass Effect. Тук има... трябва да натиснем E. Сега трябва да изберем нагоре или надолу, нагоре. А не съм при Ивотанев, ще избирам на Иво или нагоре. На Иво или нагоре. Надолу или нагоре. Граб Пит, ако сте гледали това, пирамидата на късмета. Много време я давах. Окей, няма ли да пристигнем вече? Окей. Айде. Оф, вижте каква е яка. Аз първоначално не знаех, че е жена главният герой. Обаче, като погледнах, нали, сянката надолу, видях, че има, нали, такава дълга коса. И после, нали, се досетих, че от постера е една китайка и да, сетих се, че тази китайка е главният герой в играта. Не знам дали е китайка или японка или корейка, но схванах ти идеята, азиатка. Така, if you're stuck, you need guidance holding left out point direct direction. Окей, така да държим. Get out of that building, Faith. Move. Swat swarming on you, Faith. Find a way out of there. Get out of there. Разби шибната врата, бе! Разби вратата, бе! Аааа, на къде трябва да отида по дяволите? На този асансьор, вероятно е. Да, на тука сме. Тичай. Трябва да се качим на тука, добре. Аааа, как се скачим? Ето така. Сега къде? Скачиме там, как? Аха! Чакай. Не! Шит! Ето го бе. Айде, тече! Окей. Спя. Окей. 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 Нямам идея какво трябва да се натисне на тази игра и къде да се натисне. Опа, то се обръща към мен, искам го застрелям просто. То от моите ли бе? Мога просто да застрелям, Жокър. Аре. Окей, продължаваме. Това беше просто кътсцена, която сме пропуснали. Трябва да се изкачиме нагоре, разбира се. Няма друг път да се прави в тази игра. Сега се изкачвате нагоре като маймуни. И да. И като Спайдермен, разбира се. Окей.
Не съм сигурен дали ще може да го скочим това. Okay. Може би така, окей. Okay. Може би не е трябвало да скачвам повече по спуки. Да, ето. Окей. Газ, дай газ, само газ. Ела с нас, отиваме у вас. Очили до Куба, много често пътувам, а когато пътувам, за биричка балим вам. Ето Леонова. Нещо да се прави, ма яко куфърчове трябва да го взема. Зими. Нещо трябва да го взема, вероятно. В момента ме разстрелват като за... Battlefield Bad Company 10 мултиплеера, в който всички са снайпери и говнари. Нали, защо много хора ме питат, нали смисъл, много хора защо ме питат, защо хейтваш Battlefield, защо толкова много се мразиш на Battlefield, защо тук тренд Battlefield? Защото никой в Battlefield не играе отборно, като се замислиш, да? Никой не играе смислено. Е, може да има хора, които играят смислено, обаче повечето тях са някакви абсолютните пендели, които си имат снайпера. Вие докато падате, нали, на някой мап, те просто седат въгъла на мапа и чакалят за да убият някой, нали, за да не им падне такия статс. Това име, те са повечето Battlefield играчи. Нали, а тези, които ръшкат, са, нали, много малко хора. И разбира се, умират много бързо, защото никой няма кой да ги пази, унези снайперите, не ги прикриват от хората. Унези снайперите са абсолютно идиоти. Искаш да ми кажеш, трябва да минавам от тук или какво? Както дяволите съм, е направена тази игра, че да се оцелее. Айде, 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 егас. Егас по-бързо. Патерици ли са, бе, човек? А, как ми разстрелвате? Има някакви червени неща по средата. Не знам за какво сте ги сложили. Не искам и да знам за какво сте ги сложили. Окей, успях. Аре, бе. Аре, майнак. Бързо. Бързо, да бягаме. Сериозно ли трябва да скача така? Окей. Тази какво вика се едно да ръпкат яко. Айде бе! Как да си скача нагоре? Кой искаш да скача на лампичката първо ли? Сериозно? Не. Не мога да го преместя това. Дори защо е в червено, като нищо не мога да се прави с него. Само ще трябва да се кача тук по някакъв измислен начин, разбира се. Шит. О, окей, изкачих се. Сега. Окей. Okay. Е, още един пол, опит. Да пробваме. Би трябвало, като си скачим от тук, да мога да... Да мога да скоча чак там. А, успях, yes. Окей. Okay. Тук вероятно нищо няма. Няма какво и да търса. Пак. Скачиме тука, май. Не. Може би обърка страната на тичане. Пробваме на тази страна. Не. Да. Окей, добъл 2, добъл 3 по-скоро, добъл 10 по-скоро. Yes, успяхме. Окей, скок. Скок, подскок. Майна. Оу, шит. Мразя.
колчета, мразя ходене по стена, мразя и принц от Персия. Моля просто да скоча долу. Искам да скоча долу просто. Ще ми дайте да скоча долу по дяволите. Окей. Толкова надолу да слизам. Що сте го направили толкова дълго това? Това им чуш, че игра някой от маповете на Explosive, в който той просто е сложен от 10 лупинга само и само за да измисли нещо да бъде по-дълъг тъпия мап. О, шит. Окей. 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 Какво става? Ехо. Какво случва? А, това се отваря, yes! Да си изсира малко, че ще се взема. Не, момиченце! Не, момиченце, моля ти се! Не така, бе! Ковро! Просто по стената ходи, бе! По стената, бе! Ходи по стената, бе! По стената ходи! По стената ходи, ходи по стената просто! Не е толкова шанс. О, не ми казвай, че това трябва да го направя за време, моля те. Трябва да го направя за време. Не бе, момиченце бе. Вие жените в Рир Анархи за нищо не сте. Газ. Да, късмет, нали? Окей. Трябва да се изкача там обаче. Може би трябва да набера яко скоро след тук. Окей, така. Окей. Добре. Окей. О, ще това случва. Аха. Ще толкова красива игра по дяволите. Окей, добре. Не ви чувам, тук ли сте? Завено ми доктора, дигнете двете ръце. Ма брада, фромана дамада, от джобчето, малкото базиците ги вада! Тук има капути. Окей. Шит. О, шит, за фаза! Дай газ. Красота. Виждаш, че тази е Джеф Харди, женската Джеф Харди е това. Паса, нали знаеш какво ще причина снайпера, ако мога ти го взема, разбира се. Мога да взема снайпера! О, шит, кой ме стреля? А, ето ти. Ей! Окей, взимам ти снайпера. Взимам ти сега снайпера. И ще ви изнеса да видите какво правя с снайпер момченца. Не случайно почти всички ги игра с снайпер като про. Аре. Дори едно време в мутаци писах снайпер про, аре! Окей, разбира се, че...
Разбира се, че ме спална точно там, където убихваме с снайпер, обаче го няма с снайпера, така че явно няма да използвам снайпер. Ой, газ. Там трябва да идеме. Мичуш, че игра Super Mario обаче 3D версия. Малко по-забавно също. Малко по-развлекателно. Използвам шипички. Добре. Не бе! Окей, дубъл 2. Въпрос е как ще стигнем до там. Без да умрем. Нали? Аха, нека. Мига, какво правя, щастник? Бутонче? Стискали се тук. Бутонче? Няма бутонче? Бутонче? Мхм. Айде бе! Да, значи може би трябва да сме на тука. А, не така! Бе, как? А, ето така е бър. Нагоре. Айде бе, много красив лак имаш, много красив маникюр. Просто завиждат всички момичета, които гледат този клип. Разбира се, няма момичета, които гледат въобще клипа, така че никой не те завижда сега си. Ето си жалко. Шит. Да, наистина, може би не трябваше да падам в дупката. Трябва да пробвам отново. Страхотният ти маникюр. Айде. Окей. Айде, Джеронимо! Шит! Окей. Сега мисля, че всичко е наред, да, аз. Нега с момиченце. Разкоча точно преди крата, точно преди крата, разкоча. Добре, дубъл 300. Може трябва да спрем на края. Аха, ето го. Holy shit. Не чуш, че се прибира и то е много зобно. Водата е много красива, разбира се. Този клип е спонсориран от красотата на DICE и тяхната креативност. Сега. Старгейт. Избираме Старгейт, дами и господа. Into Darkness, бързо. Бързо преди се затвори вратичката. Моля те, момиченце. Трябва да се качи от там ли? Как от дявол? Окей. Скачваме се вече нагоре, дами. Малко беше надолу. Виж как се скача надолу. Да. Окей. Дубъл 300. Завърташ се. Аз скачам. Сега въпросът е как ще отидем до другата тръба? Без да се прибием, дами и господа. Това е въпросът на годината. Това е... Ето така. Окей, ще се скачим възможно най-нагоре. Наляво или надясно е въпросът. Понеже аз съм левичар, вие знаете какъв е отговора. Окей. Все още... Всичко е под контрол, дами и господа. Ще се притеснявате. Всичко е под абсолютен контрол. Мисля, че от, нали, от тази страна няма как да се скочи. Нали, на тази страна. Или може би има. А, има, добре. Окей, успяхме да се качим сега. Просто как и къде? Ето тук е отговорът обаче. Добре. Още нагоре. Оф, трябва сериозно ли да се качи на стълбата? О, шит. Трябва да спрем сигурно водата, кранчето. Мразя пъзелите на Valve. Аааа!
Зави, тъпа вълши гичка. Като никой няма да схвана от вас, разбира се. О, ме. Джеф Харди. Окей. Айде. Толкова изморителна тази игра. Толкова изморителна. Какво трябва да направя? Защо ще трябва да живея? Къде още е пътя? Не, не натам. Аха, оу шит. Ойде! Окей, да пробвам отново. Този път да следим това. Много внимателно да го следим този път. Не трябва да го изпускаме, защото той е нашият изход, вероятно, така както гледам. И всеки момент! Просто дали от тази страна трябва да излезна. Надявам се. Надявам се, че това е така. Окей, сега накъде? Излизаме от тук. О, не, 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 явно няма да излизаме директно от тук. Кю? Е, разбира се. Ти, ти, тир, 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 предполагам, че няма абсолютно никой, който да ме нарани. Се. Не. Аре. Аре. Мин. Мотокарчето. Но няма да занимавам. Не, няма да занимавам с тебе. Оже, ти чай. Ти чай. Тази песен бате, те удира ток. Какво ще трябва да влезна вътре? Какво ще си влиза вътре? Шит. Майка ви! Окей, този път ще я мина. Този път ще успея. Знам какво трябва да се направи този път. Този път съм сигурен, че това, което трябва да се прави, е да не се умира. Айде! Важно трябва да влизам само един наведнъж. Сега се закашираме тук. Изкаширам, ще ги чекалям. Аре бе. Ще ги чекалям, дженца. Ето го, ето го, ето го, виждате ли го, виждате ли го, виждате ли го. Уууу, за банка! Лево от ката, дето има това оръжие. Да взема другото. Изби ги, подяволите. Значи, може би в тази игра малко трябва да се използват оръжие все пак. Е да го метна, че не ми беше ненужно. Мотокарчето се качим отгоре. Не може да се качи на мотокарчето, подявайте. Аре бе. Аре, значи качва се по някакви утра сградите, разбираш ли, не може да се качи на едно мотокарче, това бати зогаци. Някой тук що ме добави в френдист в стима. О, прескочихме, унищи малко се натъртихме задничето, но все пак. Окей. Оф, са 10 пъти, 10 години в този асансьор, като се повозим и се върна. Окей. Окей, добре, окей, добре. Айде, мученце. Аз също ти сме. Аз също ти сме, аз също тебе сме. Твоето е демо, а моето е мастер, айде. Айде бе.
Какво ме чака той идиот? Трябва да го убия това, но нямам никаква идея какво да направя също. Плавам, че трябва да го убия. Не бях никъде от идея. Плавам, че някъде не тук. Шит! Бе, повозихме се в асансьорчето. Този сега трябва да бяга. Извинявай, майнак. Извинявай просто. Тия тръпи са най-ужасните неща създавани някога. Окей. Окей. Окей, добре, дело! Не, не, не. Сега много внимателно. Окей. Мисля, че малко умирам. Тише! Не мисля, че умирам кой знае колко, така че не се притеснявайте. Ой, може би умирам, но... Не, кой знае колко като бройка! Спокойно, това е всичко част от играта. Айде! Не! Добре. Айде! Не! Окей, този път ще го скочим, спокойно. Спокойно! Yes! Сега. Много внимателно. Добре, отново. Но. Тази ако беше котка до сега да умрява 300 пъти вече. Окей. Почти успяхме. Добре. Сега. Как да... Добре. Мерах само към 300 пъти. Окей. Окей. Сега вече много внимателно. Как по дяволите трябва да го скоча това? Успях! Трябва да се скачим възможно е нагоре тук. За да. Защо трябва да се скачим възможно е нагоре тук? Не, сигурно не трябва да отидем натам. Се заблуждавайте по... по... тази майнашка обстановка, която имаме тук. Дошли малко надолу. Сме достигнали почти от другата тръба. Окей. Сега вече. Скачам. Ето тук, yes! Добре. Сега вече. Добре. Най-накрая по дяволите. Разбира се, трябва да се катерим отново по тръба. Аре бе. Окей, нагоре. Аре бе. Аре. Е, майначе. Как сте ми нагласили тази пътечка само? Имахме. Ще пътя няма да на тука. Разбира се, че пътя няма да на тука. Айде. Аре, умря Бокук, нали? Убива е. Убива е. Even employed an ex-wrestler to handle his security. Travis Burfield used to go by the name of Ropeburn. Is this going somewhere? Ropeburn? Well, he's really just a thug who got lucky. And sometimes people are too ignorant to see their place. Always want to swim. Не заставай тука, моите умишлинци, не заставай тука на ръба. If I were you, I'd start with that glorified slab of meat. Happy hunting, Faithy. Да преследвам. I don't know about going to Ropeburn straight away. I'm not. I'm gonna see Miller. Now, Faith, what are you doing? You're gonna tell him about Jackknife? Not yet. He's still a cop. No matter what Kate says. Ah,
Айде май нашата, почти стигнахме. Хаштаг майнак. Там не трябва да скочиме. Това нали знаеш, че е невъзможно това, по принцип. Само да ви информирам. Никакъв как всяка сграда тук изглежда почти една и съща тази игра. Няма сграда, която да е различна. С нещо. Всички са абсолютно еднакви. Игра ме изморява на макс. Сериозно ли не мога да направя така като в Принц от Персия? Разочарован съм. Това в Принц от Персия ли мога да се направя така? Айде бе, искам да го направя като в Принц от Персия, човек. Не може, не е тъпата игра. Трябва да се кача там. Просто е как? Или въпросът трябва да е майнак. Ах. Право ми слуши памет от тая. Ще ми живота от тая. Аха! Ще тази врата не е направена за да се използва. Сега въпросът е как по дяволите може човешко същество да се качи отгоре. Нали, това е моят въпрос. Това е моят въпрос към вас. Как по дяволите, нали, трябва да се качи отгоре. Или трябва да използвам техниката от властелина на пръстените. Ебе, нищо не правиш. Нищо не правиш, моето умиш. Само се въргаляш, човек. Трябваше викна ти до съджеца да ми го скочи. Това е после ти отново се върнеш в игричката. И да продължаваш да си тичкаш на лявата линия. Окей. Да, 100% не е до тук. Вижте, забележете долу колко е недетайлна играта. Разбира се, никой не се е занимавал да направи нещо детайлно тази игра. Докато цяла играта е добра. Не ми сянката е. Къде трябва отида е? След като се помутах малко и не намерих никакъв начин, както дяволите да се скачи на тази част, реших, че просто трябва да завършим играта ето така.